заслужилите. И тогава работата ни ще свети и България ще гърми най-бляскаво, като едничка държава в цяла Европа. И аз ви казвам, пазете се, защото ако някой презре и отхвърли предначертаната държавна система, демократска република и състави партии за деспотско-тиранска система, такива ще се считат за неприятели на отечеството ни и ще се наказват със смърт. Къде беше този мой народ, ако ме искаше жив? Къде беше този народ, когато 20 келеви заптиета ме влачеха 7 дена по пустите пътища на България от единия до другия край? Идеше ми да извикам, страшно да извикам: къде сте, мои мили братя, българи, решителни юнаци, дето сте ми целували камата и револвера? Нали империята щяхме да събарем, 20 пушки ли се изплашихте? Все се оглеждах във виелицата, все бях в надежда. Значи не съм му трябвал на този народ. Не съм му трябвал вече жив. Такава е била волята му, защото ако доживея свободата, ще бъда ли пак неговият дякон Левски, ще бъда ли апостолът на свободата? Българският народ има горчива памет. Свинарят Ивайло стана цар и забрави народа си, който го качи на трона. Какъв щях да стана аз, ако доживеех свободата? Левски градоначалник? Левски генерал? Или пък Левски министър, седнал в лъскав файтон, надянал фрак и цилиндър затластял и оглупял? Левски трепереш от страх за живота си, окръжен от полиция, която го пази от народа, за чиято свобода се е борил. Че има ли по-страшно от такава смърт? Не. Този народ и свободен пак ще има нужда от своя апостол на свободата.